Да, тя ще бъде... Нейни ще бъдат последните две излизания за Беларус, Топка и Лента. Която има доста добро бъдеще на всички данни за голямата гимнастика. Липсва и само опит. Липсва и техника с уреда Топка. Много добре я стиска. Почти всичките й улавяния са с две ръце. Топката е доста коварен уред. Търкаля се много бързо. Бяга. Заляга на сигурно изпълнение. Може би такива са били инструкциите да заложи на сигурно, защото за тях е важно сигурността.